Здравейте, аз съм PowerHope и тук при мен е Killer the Best. Да, здравейте от мен. Да. И днес ще оцеляваме. Да. Ама... Аз сложа сета и двамата снимаме. By the way. Я също да кажа. Ние се разихме, защото в Рапса ни се прецака. И след какво бехме, събрахме 4 диаманта. И да, и багани си в Рапса е ужасно нубърски. А че хапна малко, защото не имам такова, че вземе. Направо се спуках и Сони Вегас си ми се прева, ама сега ще има време. Айде. Сега какво ще правим в този епизод? Ево да търсим пещери, искаш ли? Ма чакай, стара се на гнетенка, защото нямам храна. Аз ще оставим тук диамантите, без да правим нищо, те чули. Имаш ли храна? 3 пържоли, да. Трябва да има още пържоли, бе, чакай, ще не ги спече. Има ли вече? Вземи айрон кирката, аз я взех. Охо, аз имам 3. Хубаво, айде, ти 2 пържолки. Колко бучета си? Колко бучета си? Остават на още 4 за живот. Тази ще напълним. Вземи. И сега, само да знаете, ако се изгубиме в пещерата, копаваме нагоре и ако не сме до къщата, даваме всичките итеми и един умира и другия се телепортва до него. Значи беше някакви кирки, брат, чакай. Ма направи си, бе. Добре, бе, чакай, бе. Чакайте, аз паузирам за малко. Що? Брат, трябва да паузирам. Ма аз нямам, не знаеш. Аз нямам. Не знам. Отново съм тук, здравейте. Ите така. Продължавам. Аз нямам торчове, френд. Yes. Добре, че си ти. Етико. 16 и за мен 16 останах. А не трябва дърво. Текс доде. Ей, аз вземам. Ще вземем 19 дърво и още отгоре ще вземем. И още 2 отгоре. 27 дърво вземем. Ама, чули го този звук ти, бе? Не, що? Гаден ли, бе? Ама. Аз ще намали малко звука, бе. Аре да тръгваме. Ще вземем за всеки случай колко айрон да вземем? О, един стак имам, брат. Аз съм взел една айрон кирка. Аз вземам 11 айрон за всеки случай. Мечове. Аз имам мечове. Чакай, бе, мога ти дам един айрон, ако искаш. И един стоун мога. Айде, тръгвай. Чакай аз да пуснем на изи само зомбите, защото... Че ни пукам, тай. Да, айде, затвори вратата. Чао, къщички. Ти на голям Ето ме, бе. Тързане. Ти на голям екран ли снимаш или на малък? Ти? Голям. Аз на малък. Леко лаги, за което си извинявам. И при мен също. Ще го преживеем. Да, няма го справя. Що направихме? Какво направя? Зомби гори там, ела взем нещата. Ела бе зомби, майка ти да умре. Ела ми ти. Бум. Ротен флеш. Не. Ето тук влизаме тук. Сигурен ли си, това не е разследване, нали? Не. Торчо, аз имам стак торчо. Идваш ли? Да, бе. Аре, да. Аре, бе. Здравей, зомби! Бум. Лак. Праснах го. Праснах от черепа. Да, свърши. Бас както пещера, брат. Има още, бе. Има още едно разклонение. Аре, бе, бавен си. Бавен съм, добре. Тук надолу или нагоре? Надолу. Надолу, аре. Че ми лагна малко. То той това свърши. Абе, брат, бати пещерата. Навънка се стъмва. Стъмва се навънка. Какво ще правим? Я чакай. Тук пима стъмва. Навънка се стъмни. Знаеш какво ме боли? Се върнем, спим, искаш ли? А къде е къща? Аре, връщаме се. Ще намерим. Ти гледаш телевизия, бе, брат? Да. Трябва го загаси. Така. Идеш ли? Абе. Заби ми. Бъгна се. Пак. Къде е тази къща са?
Вера съм. Вера, той си ме пещера, бе. Не съм правим, аз търсите не я търши. А? Аз това правим, аз не тършим къщата. Не сора по тебе къде ги прани ящи, бе. Тара дай. Ето на зомби и крипър. Къде? Да ги пръснем. Ела те ми бе, мърши. Заби ми. Заби ли ти? О, скелет. Къде? Ми заби за нъж. Или? Ох, стреляме. Отрепаме. Имаш стрела в ръката, брат. Нищо. Тързан те накес. Тързане се да кес! Къде аз паднах? И аз ще те последвам. Отрепай го, бе. Готови сме. Убили го, бе. Ела ми, бе, крипи. Къде си, бе, маймун? Искам дупка, бе. Ай, взем кола. Абе, кола не ми трябва, аре, близно. Айде. И аз. Байте пещерата. Ето. Фак. И да ми послага, гледате Батман на стрела лаката. Как не? Аха. Ела ми, бе, Джонито. Ела ми, бе, майка ти мръсна. Не взема да убия. Умри, бе, да, беше му опит. Опа! Какво стана, бе? Имам ли стрела аз? Я, сори, че те ударих. Ти колко стрели имаш, бе? Аз имам една окото, виж. Желам, това ми беха апдейтите. Аз колко имам? Желам за спирането. Не знам, чакай да. Че ми минимизира. Нема стрелици. Така. Я гледай, имам една у крако, една у рамото, една у мани, тя си окотим. Нали? А те стрели не ли паднат, бе? Мама газима. By the way. Get the fuck off. Да напишеме след тайма. Съжалявам за това, но... Просто ми е трудно. О, пещеричка. Къде? Тикви! Тя че ми заби на мен. Си направим ферма за тикви. Тя че ми заби по време на клип на наши плая. Хоре, ти мой си телепорта звън. Къде си? Ето ме тук при тиквите. Ако играеш без мъгла, ще ме видиш. Без мъгла ли цъкаш? С мъгла ще била ги лича. Тъпо му се го. Намерих пещеричка. Огромна горичка. Потровни паяци майства. Ела бързо. Ела, бе. Да, ела, къде си? Къде си, аз за тебе? Ето ме. Jump on the run. Ето ме, бе. Къде, бе? Ти сериозно ли не ме виждаш? Не бях ти вяра, дай. Взе ли тиквите? Да, 8. Просто не ми лаги и затова. Пещера ли имам? Охо, пайо. Ела ме, майка ти мръс. Пайо, умре. Пайо. Защо не почва? Скелет, сега внимавай къде ще ме удариш, бе, приятел. Стига очите вече. Ще ми извадиш и другото око. Спри се сега. Ще ми извадиш окото, бе, букук. Още един има. Ела ми тук. Ела, бе. Беги от мене, че можем да шибнем така, че. Айде са голяма работа, ако го шибнеш. Това какво се прави? Бог да прости. Ирон. Аз имам ли стрели? Да дознам. Майко, имаш урамото. Съкня и ще видиш, момче. Дай. Тук няма нищо вече. Аз къде имам вече? Мамо. Ти не се къде имаш? Аре да излизам, то няма нищо вече. Ето, нямаше ли още едно разклонение? Още едно разклонение има там. Чак ще свърча и ще ви тровам. Айрон, бе, пич. Събирай монка айрона. Събирам го, де. Искам още едно курче. Преди ти викам. Още ирон. Аз събирам и кощо ми трябва за лево. Да, съм 24. Аз събирам колко, да знаеш. Събирай, бе. То 8. Да. Аз съм 24. Викаш те. Мони, ти трябва да умреш, защото аз ще загубя много лево. Добре. Минали път аз се жертвах за Тима. Сега. Мамо. Ти къде си? Тук съм.
Приерам. Дай пери напред, ще ме вижда. Аз събирам кол. Не стига да си го събирал. Аре, идвай. Идваш ли не? Къде си ти, бе? Тук е една дук. Видях те, аре. Аре, отзаде. Отзаде съм, бе. Чакай за да се правя тук, да падам в дупката, че пак ще да скачам. Аре са. Пей напред, Тързане. Тързане се дай, що свърши. Аре, връща се. За кола ще вземете, бе? Кол. Заби кола. С тия ние имаме предостатъчно кола вече. Сега да излезнем от тук. Ето поточовете. Ето го отгоре. Къде си? Те ме те тук отвънка вече. Но ме виждаш, момчето ме. Аре, брат ми. Той с напеца Джони. Забелязал съм, че на зима има доста... Ай, събирай жито за фермичка. Аз нали ти събрах, бе? Колко? Нали аз събрах Ти го 10. е. Теб, кой те пита, бе? Се превърна 2 пъмпкина в 8 пъмпкин си екстра. Събирай. То нищо не ми падна. Ами на мен ми паднаха 4. Охо, ето още 2. 6 станаха. И да, вчера почнах да чета една книга от Дашко, защото мама ме караше. И вече ми станаха 20 страници, за да прочета. Не ме мислете за зубър, не съм такъв. Ами той е интерес... О, крипър! Ми интересни са ми стихотворенията на Иван Вазов. Виж, кое е интерес? Аре, пещеричка. Идваш ли, бе? Самоубиец! Камикадзе. Добре, тук нямаш. Ева си. А за какво не ходиш ти в другото разклонение? Как ми лагва, брат? А, тук има нещо. Виждам. Чувам лава! Бътъла. By the way. Да. Не бе, заби го кол, бе. Не го, не. Какво го правим толкова кол това? Ще взема един ротен влезне и си хъба за едно бутче. Нещо. Аре, иди. Иди, че ако се загубиш трябвата на Къде си, който. бе? Абе, момче. Ето ме. Къде? Ето ме. Айде те. Абе, момче. Ай, момиче, кажи. Ти кьорав ли си, момче? Тук не можеш да ме... Момче. Кому сте ли си деца, бе? Не знам. Ще играем с някакъв Батман. Ето ме. Мръдни, бе. Виж, стрелите ми ги нема. Верно. И моите? Не, там съм подилял. Айде, на къде? Ти на тайни или на шорт цъкаш? Чакай сега ще правя това на шорт. Аз цъкам на... нормал. Цъках на фарма, като снимам и лага на фар. И затова ли? Сега да ми лагва на шорт. Ела да отрепам едно птиче. Птиче, кокошкица. Да отрепам... Охо, още кокошкици. Он искаше да си вземе домашна кокошка, ако от тия 2 яйца ни падне кокошица. Не знам. Чакай, аз съм за тебе там. Ела да си направим една печка, за да си опечем тия пиленцата. Я събери камък, имаш? Колко камък имаш, Жуман? 55, ето. Дай. Ето го. Не ми вика. Що? Се казвам Пешо. И да ми го гледате Батман. Просто се казвам аз. Ей, не можем да правим бон меню. Бон Мил, бе. Бон меню, бе. Бон меню. Мусности. Аре, бе. Виж. Какво е? Джунго! Мисля, това не е Джунго. Зарчо, я виж. Санча ли снежни топки? Я виж. Взе го той. Лекнах бех. Това пиле за мене. Той ми взе пилето. Едва си мангасар. Я дай, бе. Така. Я. Да чекай да се оригна.
И то дори не се оригинал. Още кошки, още яйца. Сега ще си вземе домашна конкошка. Аз си викам конкошка. Конкошка? Конкошка. Още една! А? Яйце и още една конкошка. Бе, стига, мони, бей, че спи, знаеш. Айде, трепя, конкошката. Аре да се връщам вкъщи, искаш? Айде. Аре, дай ми ти умире. Сигурен ли си? Да, дай. И бронята си дай. Жуз, да. И ето и го маски. Вали всичко. А? Вали всичко. Айрон. Горна Нютон, бе. Изстрели. Айрон Мейд. Аксето. Ти прецени кое е такова. Кое да го вземеш? Торчовете. Домашната кошка. Стрелите не ни трябва, чакай. Чакай сега. Стига толкова вече. Мече само ще вземе. Значи едно аксе. Не ми трябва. Не, стига ти толкова. Тия кирки и тия неща не ти трябва да вече. Торчовете. Да се жертвам ли аз? Да, отиви. И да ми спора, отива да се дава. Къде трябва, че обичам. И сега да вега сладачия време тук като некви пичове. Ето торчовете ти взе. Айрон хелмета. И започва да умирам. Още 3 хита, още 2, още 1 и... Дед. Спълнаме в някаква вода и не е до къщата. При къщата първо върви малко напред. Видя ли къщата? Къде умре ти, ме? Ето. Здравствуй, Мони. Здравствуй, брати. Ти нещата. Конкошка. Аз нали ти дадох такова за конкошка. И това са твоите неща. Правили си? Аре да преспиме да правим ферма и да спираме. Добре, айде. Няма спиме, займи. И знам как ще направя това точно фермата. Ела с мене слезем. Значи, точвете са ми в тебе, ти ги взе, нали? Да, ето ги. Не, нека са в тебе. Един стак ли бяхте? Да. Мене се начи. Нека са в тебе седи. Ела ми помогни за фермата, нали знаеш как? Като синглплеера ти как ти е под земята, ама трябва да ми разширим някакси. И да има много такова. Напри фермата, аз ще я засаждам. Само ще си сложа това да се пече. Може да направиш едно хое. Кое? Хое, момче. Знам. Я да легнем да спим първо, обаче. Леги да спиш. Чакай. Айде. Мамо, не ми се спи. И ако искате да продължим на този урод, пишете в коментарите. Доларе леге, бе. Чакай, да ме се. Къде е леглото? Горе, къде? Горе. Леги. И сега да господа, отиваме да направим. Дева. Това е for you. Това е та ферма, бе. Сега ще виж. Ти дам ли хоето или не? Дай ми го. Ети хое. Това ми трябваше. И сега надолу. Не се. Я, чакай, беги. Извиняй. Качи се нагоре и напри дървени стълби. Дървени? Да, дървени. Ама такива къде се слагат и си катериш по тях. Ето те е в къщата. Не такива. Пещера. Това е тази тук. А какви бе, я? Какви? Дето се правят от пръчки, помниш ли? Да. Можеш ли ги направиш? Да. Колко ти трябва? Напри много. Стига толкова. Колко напри? И напри една кофа и напълни малко вода.
вода баш да напомним откъде, каже откъде ще отиде. Там при къщата, нали имаше човек? 12 стълби. Добре, беги сега. Да че да направя и кофта. Аз почвам копам с айрон кирк. Почвай. Имаме достатъчно айрон, така че. Един стак и нещо. Повече ще се ударих стълбите. И сега вода ли да напълна? Ето вода. Да, напълни. И мое... нищо. Сами донеси кофата. И до тебе има някаква пещера. Та сме разследвали. Да. Донеси ми хоето. Ето в тебе. Да. Дай ми вода. И стълбите, да. Бей се оттам ти. Добре, може да някой път ми лагва някакво жестоко, брат. Добре, дай вода. Кофа с вода. Здрав ти? Къде? Да. Тебе. Пак трябва да скача напълно. Там има вода. И така имаме голд. Ще паднем. И диаманти. Колко го? Тук имаме такива. Тук имаме 13 сииц. Няма ни трябва повече сииц, ако не си оголеми фермата, разбира се. Аз ти казах, че съм ти събирал, Зарчо. Бараната. Ние, нали ще ги такова. Тук ни стана безкрайна водата. Аз ще оголема малко, братле. Фермата? Да. Я падни. Камерджия, тук има лайна. Има и камерджия, тук има лайна. Да. И камерджията ли си? Да. Но ти какво разширяваш, бе? Торчо падна там във водата, брат. Знам, бе. Дехко. С човека прилип. Че как па не? Още ли, че разширяваш? То така ни е по-удобно така ферма под земя, защото можеш да си разшириш когато си искаш. Нали? Не, затова правим така. За какво това пръд? Нищо. Зарчо, ти си инженер Велизар Димов. Какъв инженер, бе, архитект. Архитект ли си, бе? Инженер, да. Преди ви казваш, че си инженер, сапа архитект. Никакъв инженер, ще нищо не правим даже. Посадете се цвета пред това. Да, цвета. Направо ти посреди цветя пред това. Ние сме за Направете цветя. магазин на цветарни. Топ. Ето това. Как ще си да. Цветарни. Също. Колко съм заухав просто, бе. Що, бе? Защото съм. Знам, че си звуков, ама не го казвай в ефир, брат. Става ли? Тихо е. Аре. Аре. Напомни ме да спим. То е ден, бе. Ден ли, бе? Не мисля, че да. Да, бе, да. Ти като знаеш, тогава не говорим. Ето го пъмпакина. Да, ти верно, че и такова имаше, бе. Ти колко тикви намери всъщност? Смесваме пъмпакин и жито. Ага. Дай. Тук мисля да спираме. Да, поне аз спирам. Това беше всичко от мене. Да, и от мене и... Довиждане.